Благодарим Ти, Господи, че ни подари днешния ден. Благодарим Ти, че ни забираш на следобедна молитва. Идваме пред Теб, Господи, защото знаем, че Ти си подател на всяко благо и всяко добро дело слиза от Отца на светлините. Молим Ти да погледнеш милостиво към всеки един от нас, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни отетиш, да ни насърчиш, да ни цариш и да ни спасиш, Господи. Желаеме да бъдем където си там, да бъдем и ние. Виждаме, че живееме последно време и затова те молим и дръжни по-близко до себе си. Молим и те, предупреждавай ни за всяко отклонение в живота ни, наляво или надясно, за да не се отклоним от тесния път, за да не се отклоним от тесната врата, и после да искаме да влезем и да не успеем и да не смогнем. Затова те молим и бъди с нас винаги, навсякъде, пази ни, помагай ни. Молим и те, Господи, подари ни сега Твоята благодат, Исусе, защото без благодата нищо не можем да сторим. Бъди милостив към всеки един от нас. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и изпълни ни с присъствието си душе на истината. Утешителю, молим те, изпълвай ни с силата си и изцелявай ни от всяка болест и от всяка немощ. Молим те, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Искаме, Отче Святи и праведни, да дойдем при Теб и да Ти се кланяме с дух и с истина. Опази ни, Господи, от световния дух, от този дух на артистичност, от този дух, който идва от този свят и навлиза по църквите. Опази ни от отстъплението. Молим Ти, дръжни близко до себе си и помогни ни да опазим вярата до край и да ходим в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Ще чуваш молитвите ни и ще ни помогнеш да устоим до край. Бъди с нас в това събрание и ръководи и пази ни от всякакво отклонение. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Така, може да предложите една песен. Вярваме в Словото Божие. Слово Твое,
Thank you.
23 глава от Евангелието според Евангелист Лука. И дигна се цялото множество и го поведоха към Пилата. И почнаха да го обвиняват, говорейки: намерихме тогова, че развръщава народа ни и забранява да се дава кесарю данък, като казва за себе си, че бил Христос цар. А Пилат го попита и каза: ти ли си цара на юдеите? А той отговори и му рече: ти казваш. Пилат рече на първосвещениците и на народа: аз не намирам никаква вина от тогава човека. Но те настояваха да казват, че той бунтува народа, като получава по цяла Юдея, начевайки от Галилея до тук. Пилат, като чу за Галилея, попита: нима човекът е галилеец? И като узна, че той е подвластен на Ирода, изпрати го при Ирода, който през тия дни беше тъй също в Йерусалим. А Ирод, като видя Исуса, много се зарадва, понеже отдавна желаеше да го види, тъй като беше слушал много за него и се надяваше да види някое чудо да стане от него. И му задаваше много въпроси, но той нищо не му отговаряше. А първосвещениците и книжите стояха и силно го обвиняваха. Но Ирод с войниците си, като го унизи и подигра, облече го в светла дреха и го изпрати назад при Пилата. В него ден Пилат и Ирод станаха приятели помежду си, понеже по-рано враждуваха един против друг. А Пилат, като вивиха първосвещениците, началниците и народа, каза: доведохте ми този човек като развратител на народа, а ето аз изследвах пред вас и не намерих от тогава човека никаква вина от онова, в което го обвинявахте. Но нито Ирод намери, понеже го пратих и при него, и ето, нищо достойно за смърт той не е извършил. И тъй, след като го наказа, ще го пусна. А той трябваше на празника да им пусне по един затворник. Но целият народ закрещя: премахни тогава, а пусни ни Варава. А Варава беше хвърлен в тъмница за извършен в града бунт и убийство. Пилат отново издигна глас, като желаеше да пусне Исуса, но те крещяха: разпни го, разпни! Той трети път им рече: так какво зло е сторил тоя? Аз не намерих в него нищо да заслужава смърт. Затова след като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха с голям вик да изискват да бъде разпнат. И викът техен в тоя на първосвещениците надделя. И Пилат реши да бъде според както искат те. И пусна им хвърленият в тъмницата за бунт и убийство, когато искаха, а Исус предаде на волята им. До тук. За Пилат Понтийски е писано много, ние обаче знаем само това, което е записано в Библията. И затова това ще говорим. Знае се от историята, че от 26 до 36 година след Христа управител на Юдея и Самария е бил Пилат. По това време се развиват събитията около арестуването, смъртта и възкресението на Господ Иисус Христос. Той се опитва да го освободи,
разбира, че е невинен, разбира, че са го предали от завист, разбира, че това обвинение, което го обвиняват, три обвинения, не са верни, а го пита само за трето обвинение, ти юдейският цар ли си? Исус му отговаря, ти каза. Кво значи ти каза? Не съм казал аз, че съм юдейски цар, ти го казваш. И по това време в Йерусалим е Пасха, от целия свят идват юдеи на Пасхата, това е голям празник. Пасхата е 50 дни след излизането от Египет, от освобождаването от робството. Това е 50-тия ден, когато се празнува с голямо тържество свободата. Представете си, ние имаме такава свобода на 3 март, освобождаване от османско робство. И други народи имат такива празненства. И на този празник целият народ празнува. И точно тогава на този празник се е събрал много народ. И Пилат го е страх, че може да се използва това събиране на този народ за бунт и за размирици. И затова се опитва да угоди на първосвещениците, на управниците, на стареите, а и накрая и на народа, който иска Исус да бъде разпнат, а да им бъде пуснат един убиец. Според закона е записано, че Бог мрази онзи, който обвинява и осъжда невинен, и също така мрази онзи, който оправдава виновен. Ние, християните, сме склонни да оправдаваме виновните. Ами той не е виновен, ами той и, нали, виновният. Той е сгрешил, той е млад, той нещо ще намери оправдание. Само че пред Бога ти оправдания не минават. Пред Бога оправданието е покаяние. Промяна. Промяна. Ние знаеме, че на планетата живеят близо 2 милиарда християни, които изповядват, че са християни. Но колко от тях са се променили? Колко от тях са станали такива, каквито Господ иска да бъдем? Колко от тях са били крадци и са станали почтени граждани? Колко от тях са лъжели и са престанали да изговарят лъжлива дума и държат точно на истината и само истината? За съжаление, това освобождаване в Израел, точно на Петдесетница, Моисей отиде в планината и там се срещна с живия Бог, видя горящата капина, получи 10-те Божи заповеди, но когато се върна долу, намери един народ, който беше се духовно развратил. Той беше поискал от Аарон да им направи Бог, който да си го виждат, да ги води като другите богове, те имаха богове. И сега, за съжаление, много християни си имат богове. Те не могат да се откъснат от своя си Бог. Привързани са към нещо толкова много, че не могат по никакъв начин да се разделят с него. Това може да бъде някоя картина, може да бъде някакъв спомен, някаква книга. Не могат да се разделят. Но ние виждаме там, където хората, като чуят, че трябва да очистят домовете си, веднага взимат мерки. Нали, казвал съм ви тия примери. Едно момченце беше много зле, не можеше вече да ходи в училище. И 16 годишен младеж.
И казахме на родителите, ако не очистите дома си, Господ не може да изцери. Ако не изхвърлите всички идоли, набраха две големи чанти с книги. Дан Браун, Ванга, Дънов, всичко изхвърлиха. И на другия ден момчето беше съвършено здраво. Една жена болна от рак. Техните, нейните родители бяха ходили по Африка, донесли разни идоли там, разни, кой ги знае какви са черни, шаманите са баяли. Всичко потрошиха, унищожиха, потрошиха, жената веднага беше изцерена от рак. Когато обаче хората запънат и казват, е, та заради една книга, е, та заради една картина, ето казвам, моя първа братовчетка, майките ни беха сестри и казвам, Господ каза да изхвърлиш портретите на Ленин от мазето, ако искаш да бъдеш изцелена, болна от рак. Е, пешко, та заради едни портрети. Ние сега църквата ще направим верижен пост и Господ ще ми изцели. Направиха верижен пост, постиха и тя умре. Няма да стане. Тия схеми, които се правят по евангелските църкви, въобще нищо не струват. Разберете го. Аз ще поста 20 дни и Бог ще ми цари. Няма да ти се. Бог иска да се промениш. Да се промениш. Промената е на български, а на гръцки е покаяние. Покаяние. Да се промениш. Народа на Израел не се промени. Той си направи Бог. Събраха златото, украшенията, народ им направи този, Арон им направи Бог, за да го виждат, за да могат да му се кланят. И за съжаление, лукавия много често ни прави такива богове. То може да не бъдат от злато, може да бъдат нещо друго, на много баби, Бога им е внучето или внучката. Внучката. Тя трябва да бъде такава, тя трябва да стане народен представител. Тя е сега преди малко една сестра ми се обади. Нейната внучка трябва да бъде голема работа. Добре. Може да бъде мъжът ти, може да бъде женат ти, може да бъде любимата, може да бъде любимия, който ще те отстрани от вярата. Не помня коя книга беше на Иван Зарев, той описал един случай на един младеж, много духовно момче в 50-ната църква. Появява се едно красиво момиче в църква, той се влюбва в нея, но се оказва, че тази мадама не е вярваща. Женат се, тя се прави на християнка, той се влюбва, готов е всичко да направи за нея. И тя му казва, ако истински ме обичаш, аз няма да идвам на твоите молитвени събрания, защото не са ми интересни. Но пък ако истински ме обичаш, ти трябва да идваш в нашите компании, да събираме с моите приятели. Ако искаш да имаме ние тежест, нашето семейство в обществото, това и това трябва да правиш, той започва да го прави. Лека по лека се откъсва от църквата, разболява се течко. На смъртен одар е. И поканва там християни от църквата и казва, ако ще Господ да ме изцери, ще се покая, ще се променя. И Бог го изцеря, но той не се променя. Напротив, още повече задълбочава поради идола, неговата съпруга. Но отново се разболява. Посещават го отново брати и сестри.
и казва, искаш ли да се молим за тебе? Той казва, не, не се молете за мене, защото да се молите за мене, това все едно да се молите за дявола. Аз знам къде отивам. Извикал жена си и казал, жено, дай ми една чаша студена вода, защото след малко аз ще отида там, където няма капка студена вода. Тя му донесла чашата, той изпил водата и казал, обърнал съм към нея и казал, ти си виновна да отида в вечно проклятие. Ти, красавицата, си виновна да отида в вечно проклятие. Това е. Така някои правят от децата си идоли, от внуците си идоли. И знаеме какво стана с... Или неговите синове се отклоняваха. Синове мои, не дейте да правите така. Знаеме какво стана с синовете на Аарон. Те е Аарон, великият първосвещеник. Синовете му донесоха чужд огън в жертвеник. И какво стана? Господ пожали ли ги, че те са синове на Аарон? Уби ги веднага. Днес се внася масово по евангелските църкви чужд огън. Запомнете какво ви говоря. Чужд огън се внася масово по църкви. Отвориха се врати и прозорци, пред които се внася чужд огън. Бъдете внимателни, четете си Евангелието, не тръгвайте по тия конференции. Съжалявам, но вчера гледах една конференция, нали, един куп пастирки, овчарки. Имаше един филм, грузински ли беше, съветски ли, пастират и овчарката. Овчарката се фана да пасе овци, като дойдоха вълци, съвсем се оплете и вълците и разкъсаха овците. Трябваше да дойде един пастир, за да се справи с вълците. Точно това става сега по църквите. Овчарките взимат властта и вкарват вълците вътре в кошара. Овчарката, ноктите й насинени, изписана, нагласена, толкови-токови и танцува на вълна. Каква е тази овчарка? Каква е тази овчарка? Какво е това? Тая жена променена ли е? Променена е към зло. Променена е към зло. Тя така се е нагласила, че да бъде съблазнителна. Да бъде, нали, съблазнителна. Затова внимавайте къде ходите, какво правите, защото още 53-та година Девид Улкърсън говори за една супер църква, която се образува вече на Запад. Супер църква, която ще представлява всичко друго, но не църква. Музикален театър, сатиричен театър, драматичен театър, всичко друго, но не църква. Домът на отца ми ще се нарече, какво ще се нарече? Молитвен дом на всичките народи. Молитвен дом, преди всичко молитвен дом. Когато бях по-млад и посещавах църквите, молитвените събрания, там в молитвените събрания се молеха 1, 2, 3, 4, 5, 10 души се молехме, един след друг. Даваха се видение, откровение, тълкувания, говорене на език, тълкуване и така нататък. Сега един човек се помоли и е достатъчно. И е достатъчно. Защо е така? Защо? Защо стана така? Променихме се. Променихме се, но не за добро. Евреите трябваше да се променят, да бъдат благодарни на Бога, че ги изведе от робството. Обаче те попаднаха под робството на греха. И сега ние виждаме какво правят. Това, което Господ мрази, точно това направиха. Осъдиха един невинен и оправдаха един убиец.
И поискаха да им се пусне убийца, защото той ми е по-симпатичен. И после, когато Пилат казва, че съм от кръвта на този праведник, те сега казват техните равини, никога евреите не са казали това. Кръвта му да бъде върху нас и нашето потомство. И кръвта дойде върху тях. Някой чита, че за 2000 години по целия свят са избити около 20 милиона евреи. Сега, демократичните сили сега казва, не са били 6 милиона, били са 4,5. Добре, айде 4,5 милиона. Какво е това 4,5 милиона? Не са били толкова. В Европа има само две страни, където не са били преследвани. Дания и България. Във всички останали страни на Европа евреите са били избивани и преследвани. Когато през 1984 година сънувах сам, че в Михайловград има конференция, на която са събрани представители на БКП, на Земеделския съюз, на офицерите от запаса, на милицията, на разузнаването и така нататък, и е взето решение. Всички активни християни тайно в България да бъдат изтребени. Тайно. И аз го казах от амвона на Първа евангелска църква. Защото тогава Господ ми говори на сън и каза, кажи го, кажи им, че ще натрупам радиацията на главите им и на главите на потомството им. Защото избиват тайно. Активните християни хранат ги с изотопи и ги облъчват. Ще натрупам радиацията на главите им. 1984 година, август месец, ми извика майор Румен Николов, разярен. Ти ли си новия пророк? Ти ли си месията? Какви глупости говориш? Каква радиация? На 26 март Господ ми заповяда да повторя това изречение. Господ ще натрупа радиацията на главите ви. Спрете! Спрете! На 26 април радиацията дойде. И сега, с нощи гледам деца на 2-3 години, касата е виновна, Министерството на здравеопазването е виновно, малки дечи се умират от рак. Кой е виновен? Тия там на конференцията. Не спряха. Продължиха. Продължиха и вече след 10 години ме нахраниха и мен с изотопи. И продължават. И продължават. Тия хора промениха ли се? Не са се променили. Не са се променили. Нищо не се е променило. Продължават по същия начин. Само, че сега имат по-голяма информация. Записват ни, слушат ни, гледат ни. Тогава ние се събирахме тайно по домовете, молихме се. Трябваше да пращат за всеки дом информатор. Забраниха Божия църква в Емил Марков. И тогава брат Павел, спомням си, каза, дойдоха милиционери там. Униформени затвориха салона. Израилю, по шатрите, това означаваше по домовете. Тогава пък трябваше за всеки дом да пращат по един информатор. Но сега чух един работник в полицията, че каза, едно време, по време на комунизма, беше лесно на милицията. Милицията разполагаше с 1,5 милиона информатори. 1,5 милиона информатори. Вие разбирате ли какъв е този наш народ?
И сега градушката тук, градушката там. Еми градушката, еми то народ не се е покаял. Всички, които са били и са информатори, трябва да се покаят. Трябва да станат и да кажат като романския патриарх. Народе, аз съм ви предавал, аз съм служил на секуритате, не мога да бъда патриарх. Пастирю, стани и кажи, народе, не мога да бъда, защото аз чух, че започва поголовно отчистване на България от всички предатели. Започва поголовно очистване на България. Как ще стане, не знам. Как ще стане, не знам. И така, на коя страна стоим ние? Какво щехме да кажем ние? Пусни ни Варава! Пусни ни Варава! Той ли? Абе! Каквото е търсил, когато съдеха пастирите Георги Тодоров и Натанаил Цацо и Петър Янев, аз бех там на процеса, вечерни новини поискаха от евангелските пастири да си кажат мнението за този процес. Това беше скалъпен процес, много хитър начин. Аз съм той, на който Господ откри, да не пипат парите, които им предлагат от чужбина, защото са белязани и ще ги изловят всичките. Но те не ме послушаха, казаха ми, че виденията и откровенията са за Стария Завет. И видяха дали са за Стария Завет. И когато вечерни новини питаха пастирите, какво ще кажете за този процес, пастирите отговориха. Кой каквото си е дробил да си го сърва? И сега Натанаил Цачев и Георги Тодоров си сърва това, което беха надробили. Обикаляха България и проповядваха живото Слово Божие. И аз вярвам, че те са в присъствието на Исус и гледат славата му, която му беше дадена преди сътворението на света. Но и тия, които ги предадаха, си сърват това, което са си надробили, ако не се покаят като тия, които викаха пустини Варава. Кръвта му да веле върху главите ни. Пусни ни Варава! И какво да правим? Какво трябва да правим ние? Трябва да стоим за истината. Колкото и да ни е кисело, колкото и да ни е горчиво, трябва да кажем истината. Такава е истината. Като разбра Пилат, че е от Галилея, Исус прати го при Ирод. Ирод се зарадва, защото очакваше да види някакво чудо и му говореше и го разпитваше, но Исус не каза нито една дума. Защо? Защото Исус не разговаря с духовни мъртвци. Ирод беше духовен мъртвец, той беше убил Йоан Кръстител. И той изобщо не му обърна никакво внимание. Ние трябва да се научим от поведението на Исус. Защото апостол Павел пише, нали, да се молиме за всички човеки, да се молиме, добре, да се молиме. Кой от вас ще ни даде примерна молитва? Да се помоли за спасението, и за помилването на Юда Симонов Искариотски. И ние ще последваме неговия пример. Да стане и да се помоли за Юда Искариотски. Понеже пише за всички човеки. Ирод не можа да види никакво чудо, нито знамение, подигра се, облече го светли дрехи, не знам какво означава това светли дрехи, пак да го направи нещо като клоун, да му се смеят хората. И войниците му се подиграха и го върнаха на Пилат. И Пилат отново излиза пред народа. Нито Ирод е намерил някаква вина в този праведник. Нито Ирод е намерил някаква вина.
Ето доведохте го и казвате, че той развръщава народа. А ето аз изследвах пред вас и не намерих от такова човека никаква вина. И нито Ирод намери, понеже го пратих при него и ето нищо достойно за смърт той не е извършил. И тъй като го накажа, ще го пусна. Защо ще го наказваш? Виждате ли какво става тук? Не намерих никаква вина. И като го накажа, за какво ще го накажеш, като нема никаква вина? Затова много хора се стараят да се докопат до властта и не си дават сметка какъв огън е властта. Ето такова нещо ще направиш и после си чудиш целият ти род до четвърто поколение как ще страдат децата и внуци и ще обвиняваш Бога. За това, че си направил една е такава постъпка, като си осъдил невинен човек. И той реши да се отърве, като им предложи да го пуснат. Но народа, подбуждан от първосвещениците, властниците, набожните, вярващите, започва да крещи не него, а Варава. А този какво да го правя? Разпни го. Той трети път им рече, та какво зло е сторил тоя? А аз не намерих него нищо да заслужава смърт. Затова след като го наказа, ще го пусна. Трети път. Но те настояваха с голям вик да бъде разпнат. И техния вик надделя. И вика на първосвещениците надделя. И Пилат реши, направи страшното за него решение. Както те искат, пусна им хвърления в тъмницата за бунт и убийство, когато искаха, а Исуса предаде на волята им. На волята им. Предаде го. Данте Алигери го е поставил в ада и там Пилат си мие ръцете. Постоянно си мие ръцете и постоянно от ръцете му капе кръв. Не може да си измие тая кръв. Не може. Но всичко това стана, за да се изпълнат писанията. Всичко това се случи, за да може тази негова кръв да бъде за прошка на нашите грехове. Ако той не беше умрял за нас, ако той беше настоявал да каже, Господи, да ми отмине тая чаша, много е страшна тая чаша, не мога да я издържа. Ние щяхме да гориме цяла вечност в ада. Сега обаче имаме тая надежда и вярваме, и Бог ни дава увереност по най-различни начини, че поради Неговата смърт, поради тая кръв, която беше пролята на Голгота, като умилостивителна жертва за нашите грехове, ние, които вярваме в Него, имаме това право да се наречем Божи чада, усиновени от Всемогъщия Бог и да очакваме Неговото възкресение, за да бъдем с Него заедно, където са всички ония, които са избити заради Неговото име, които са мъчени и страдали заради Неговото име, които са били изповедници и са стояли до край заради името Му. И най-вече ония, които са направили тая крачка в живота си да се променят, да се покаят. Защото Йоан Кръстител започна с думите «Покайте се!» Рож бях идни никови и каза да бягате от идещия гняв. Идва, идеш гняв. Идва, идеш гняв и над България. Напоследък доста хора си отидаха. Този гняв мина над България.
променете се, покайте се, опомнете се, спрете се, вижте къде се намирате. И не думайте в сърцата си, аз съм християнин, аз съм православен, аз съм от най-правоверните пенесиатни християни, аз съм се кръстил в такава пълно потопяване, в течаща вода, където и да се кръстил, ако не си се променил. Ако не си се променил. Следващия път ще говорим за поведението на двамата разбойници от лево и от дясно. И някои казват, да, ама благоразумният разбойник, нито водно кръщение, нито духовно кръщение, нито новорождение, нищо, и пак лезам в небето. Да. Ако на тебе Исус ти е казал, днес ще бъдеш с мене в рая, не ти трябва ни водно, ни духовно, ни ти трябва, нищо не ти трябва. Ако Исус ти е казал на теб, но ако не ти е казал, ти трябва. Трябва ти и водно кръщение, трябва ти и духовно, всичко ти трябва. Ако ни е казал Исус, днес ще бъдеш с мен в рая, тогава не се притеснявай. Но докато не си чул тия думи, притеснявай се, покай се, промени се. Промени се, защото сега е времето за промяна. Утре е късно. Утре ще бъде късно за някои хора. Изведнъж идва коситбата и какво става? Няма го човек. Аз съм си написал, сега си чиста апартамента и извадих вече две турби с ние, които са за огъня, други изнесах тук, са добри, но аз съм ги чел, няма що да седат там, да ги четат другите, взимайте ги, разнасяйте ги по селата, давайте на уния, които не са чели. Родени разпрати други книги и между тях намерих една тетрадка от около 700 души, за които съм се молил. От всички деноминации, мои съученици, мои приятели, войници и така нататък. И като седнах, не всичките ги знам, но се оказа, че повече от половината ги няма вече. Заминали са си. От моите 37 съученици са останали двама или трима. Заминали са, колко е кратък този земен живот. И от църквите, и от църквите маса хора. И сега като седнах, като започнах да ги отбелегвам, и този, и този, и този, и миналата година 7-8 души ги отбелезах, че си заминах. И ние трябва да бъдем готови, защото не знаем. Ето вчера съобщиха, за 3 дни са загинали 15 души по шосетата. За 3 дни 15 души са загинали по шосетата. И хората казват, моля ви се, каташи, ако сте изморени, спрете, намерете некъде, починете, преспете и тогава пътувай. Аз знам от опит, а пък и съм чувал от други стари шофьори, че ако ти се спи, веднага спирай. 15 минути, ако дремнеш, се ободрява. 15-20 минути, ако поспиш. Не се насилвай да продължаваш. И ти е катастрофи заспална. Волана. Не само себе се убива, убива и това, който иде насреща. И защо става така? Защото демона на катастрофите обикаля по шосетата. Няма да стане господа катаджи. Няма да стане, каквото и да правите. Ето, ние ще направим Румен Петков. Тая година 50% ще намалим смъртните случаи. Беха 1000. Следващата година, когато той беше министър, станаха 1300. Сега са казват 600-700, ама дали е, така не знам. Защо? Защото Господ каза, Господи, моля те, спри катастрофите по шосетата. Няма да спрат.
докато убийците и децата на убийците не се покаят. Няма да спрат. Докато убийците и децата и внуците на убийците не се покаят. Господ им дава шанс. Дава им шанс. Дава шанс на евреите. Обърнете се, кажете благословен идещия в име Господне и Господ ще ви помилва. Обърнете се и затова е даден този мирен договор. Свидетели сме, свидетел съм, обаждат се от понеделник, от Копенхаген, от не знам къде, от къде. Четем мирни договор, каяме се по мирни договор, усещаме, променяме се, Господ ни благослави и царял. И Господ ни царял. Не искаме да се покаят, заминават се. Защо? Защото Господ няма да се церемони с хората. Той няма да се пазари с хората. Той казва, ето давам ви последен шанс. Помирете се с Бога. От Христова страна, казва апостол Павел, молиме ви, помирете се с Бога. Защото гневът му идва вече върху тая планета. Вижте какво става. Сега, извинявам се за тия, които са ме търсили по телефона, но аз си забравих зарядното, а моят телефон е със специално зарядно, защото телефона е изработен така, че е купен от Кипър, а там волтажа е 125 волта, а в България 220. И никакви други зарядни не стават на този телефон. И три дена аз нямах заряд. И затова не го изключвах, бех си оставил една чертичка, като седи известно време, стават две чертички, защото не дай си Боже, стане нещо по пътищата, да мога да извикам приятели, бърза помощ или нещо друго. И знам, че са ме търсили по 10-20 пъти някой, но това е причината. Бех си забравил заряд. Но то не е случайно. Не е случайно. Защото като заговорих с нощи 2-3 часа и кръвното ми отиде на 200. То не е случайно. Един път го загубих в гробищата телефон. Втори път котарака го скрил под читеника отдолу. Забутал го и аз го търса една седмица, не мога си намеря телефон. Сега съм си забрал зарядно. И всичко това са белези, че трябва да спрем с тия телефон. Но никой не ме чува. Като вземе телефона, 50 минути, 40 минути, нямам нищо против, приятно ми е да си говориме, приятно е да ми питате, но разберете, че този телефон ме ликвидира. Този телефон получих инсулт, удар по време на говор. Затова знаеш къде ме води Иска Тонева, при оня. Вика, ще си поживее този човек, ще му дава едни специални капчета, по една четвъртинка, негови, извади ги от неговия там джоб. Ето, вика, ще си поживееш. От този телефон. И какво да правя? Колко пъти беше едно видение, една ръка взема телефона и го изфърни от телефон. Не може, разберете ми. Малцина са тия, които ми се обаждат и казват, сестра ми, сина ми, има проблем, моли се. И добре, благодаря и за това. Другите почват да умуват, да ми обясняват, да ми съветват какво трябва да направя и така нататък. Трябва да се променим. Брат Христо казва, молим се за Петър Велев и Бог казва, ами непослушен. Не послушай, продължава да говори с този телефон. Аз му казвам, че трябва да изфърли телефона, той продължава. Не послушай. Нека да не бъдеме като Пилат, да се оправдаваме и да се измиваме ръцете и да казвам, и аз не съм виновен. Ами, през седмицата бехме при една сестра,
която ме извика по телефона, иска да изповяда нещо пред мен. Нема да ви казвам коя е, но някога някаква жена направила някаква магия и заробили магията до едно дърво. Събрали люти чушки, не знам какви буклуци, какви пера там от какво са взимали. И тя казала на своя братовчет: извади тия буклуци да видим какво са сложили там. И той разровил и ги извадил. И наскоро, след като ги извадил, препанал се, паднал и се ударил тук челото в прага и наскоро след това починал. И тя счита, че е убийца на своя братовчет, защото го е накарала, да извади тая магия. Църковен вестник пишеха за един случай, където едни маняри, между другото трябва да ви кажа, че в книгата «По пътя към Исуса» съм описал един сън като дете. Сънувах, че вървам по една тесна пътечка и там видях един пън. И до пъна стои един белобрат старец. И този старец ми каза: ритни този пън. И като ритнах пъна, отдолу се отвори един ператник, знаете ли, голем котел, пълен с жълтици. Той сложи пана отгоре и каза: съкровището ще намериш, когато пораснеш. И аз разбрах, че това съкровище е Небесното царство. И съм го описал това. Пристигат двама мъже и маняри от Каварна. Изтупани, официални, нали, костюмите от Петре, ние сме и маняри от Каварна, прочетахме твоята книга, моля те, заведи ни там, където си сънувал съня. Абе хора, това е Небесното царство, това не е съкровище. Не, не, не. Има информация, че съкровището на Александър Македонски и на Филип Македонски се намират в България. Имаме информация, имаме документи, не се притеснави, от президента на България, да търсиме това съкровище. Не се бой. Ма викаме, били страх, че попаднете под проклятие. Аз знам, че тия съкровища са страшни, клетви се заклеват там, призовават Сатана да пази съкровище. И сигурно сте чували за Тамерлан. Чували сте за Тамерлан? Руснаците го наричаха, как го наричаха тия, имаха една песен за Тамерлан. Неговото съкровище е било заровено там некъде из пустините и горе над гроба му е писано: който отвори това съкровище, ще освободи военните демони в целия свят и ще нанесе страшно поражение върху собствената си държава. Около един месец преди 22 юли ли беше, 41 година, през месец юни, 22-ри, днеска, съветските учени отиват и отварят съкровището на Тамерлан. И взимат съкровището. След един месец Хитлер напада Съветския съюз и в резултат на тая война Съветския съюз дава 35 милиона убити. 35 милиона убити. И им казвам на тия и маняри, вика, не се притеснявай. Ние като намерим съкровището, ще дадеме на някой да вземе пръв, нали, оттам, и той взима проклятието върху себе си. И аз чета в вестник, църковен вестник,
в село, тук беше дожелява, как се казваше, намират такова съкровище и викат един овчар да вземе от парите, той взима от парите, отива в кръчмата, напива се и се знае само, че следващата нощ къщата му е изгоряла и той е изгорял там, но не се знае дали кръчмара или някои други не са отишли и са му вземали жълтици, не са го запалили и са го изгорели, така че тия съкровища носят проклетие. Ако сте вземали такива съкровища, изпърлете ги от къщата си. Една сутрин се събуждам и чувам един много нежен, приятен глас. Ти можеш да станеш наследник на несметни богатства. И аз се обърнах. За какво ми са? И гласа и чест. За какво ми са? Какво ще ги правя? Несметни богатства. Внимавайте, брати и сестри, на коя страна стоиме. Дали сме на страната на Пилат и дали ще кажем. Е, там некои си, еди кой си, е пострадал заради църквата, какво от това? Нека помним, че такива избори може да дойдат и в нашия живот. Да ни се предложи нещо. Сега виждаме, не знам дали обръщате внимание, хващат някои разбойни, някои убият, някои престъпни и по телевизията казват, той си съгласи да сътрудничи на властите и затова му намаляваме присъда. Нали, извършил убийство, осъдали го 20 години и като е станал сътрудник, са му намалили на 3 години. Защото е станал сътрудник. И какъв е станал? Пилат. Станал ли Пилат? Това е станал. Така че всички уния сътрудници, които са по църквите и дават информация на другарите, са давали и дават са синове и дъщери на Пилат. И те ще си мият ръцете в ада, но няма да могат. Няма да могат. Отиваме в една църква с сестра ми и на вратата пастира казва. Откъде сте? От София. Къде работа? И аз наивник. Ами аз работя в 6 септември и сестра ми работи в Радио София. Ау, браво, браво, браво. След няколко дни сестра ми уволиха по непригодност от Радио София. Мен от 8 разряд ме направи на 2 разряд. И поснаха заповед да ме уволнат по-непригодно. Но, понеже председателът на профкомитета беше в моята бригада и ме познава, той изключил и каза, чакайте бе, що ще го уволняваш, вие познавате ли го това? Добър работник, добър. Дисциплинирали, дисциплинирали. Е, що ще го уволняваш? Що той е християнин? Е, какво като е християнин бе? Може и мохамеданин дай, какво е това? Тая защита на Райчо Каравасил в съдния ден ще му бъде призната. Разбирате ли какво ви говорим? Но на Пилат няма да му бъде признат. Той можеше да защити и той се опита да го защити. И какво стана? Какво значи това пастир? Какъв пастир? Предател. Предател, веднага. Ау, браво, браво, браво. Горко им, горко им, не знаят къде ще се събудят. Какви са тия хора? Еми, синове и дъщери на Пилат. Какво тук сега некои си Петър Велев и сестра му, че ще ги уволнат, па мои да ги ликвидират. Важното е да сме си добре. Ама дали ще бъдете добре? Брат Петре, вероятно по невнимание ти изрече Пасхата е 50 дни след... О, 50 дни след... Излизането от Египет. Знаеш, че Пасхата е на 14-ти ден на месец Авив, когато кръвта на... се помазват братите.
а 50 дни след излизането от Египет е празник Петдесятница. Разбрахте ли ми? Грешката е, е Петдесятница, не Пасха. Грешка на език. 50 дни е след Агнето, нали? След Господната трапеза, фактически след Агнето, принесено в жертва, а Агнеца принесе в жертва Исус. И понеже говорихме за Петдесятница, аз съм казал, какво съм казал тук? Да, че е Пасха. Не е Пасха, Петдесятница. Петдесятница. И точно на тая Петдесятница, на тая Петдесятница се беха събрали да празнуват евреите. Нали? На тази Петдесятница се беха събрали. На Пасхата да, не да празнуват, а да празнуват проливането на кръвта на Агнето и, и помазването вратите, горния и долния. Не горния, а страничните спонци, горния прах. Та. Ангелът като влезе в такива домове, те да бъдат запазени. Какво означава това, което ангел, когато ние взимаме от Господната трапеза, помазваме устата си и демоните няма да влизат, ако го вярваме, че това е кръвта на Исус. Но ако вярваме, че е символ, няма да стане. Ще измами и себе си. Ще измамиме себе си. Това е отстъпление. Църквата протестира и обвинява православната църква, че та сега някакъв архиерей, митрополит, че е тази католическата църква отстъпила, защото е приела Господната трапеза да се прави с безквасен хляб. А той въобще е бил с безквасен хляб. Защото не може Пасхата да се прави с квасен хляб. Не може. А коя църква е отстъпила? Всички църкви, които го правят с квасен хляб. Така че благодаря за забележката, така е правилно, е Петдесятница. Пасхата е, Пасхата е преди да излезнат от Египет. Преди да излезнат. Правят Пасхата и тръгват. След 50 дни е Петдесятница. Благодаря на сестра Галина. Правят, така е. Вместо Петдесятница казвам Пасхата. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме Те, Господи, прости всичките ни грехове, неправди, беззакония, пороци, престъпления, откакто се помним до днес, и защити труда на ръцете ни, освен от грабители, още от поглъщателят, действащ от небето, градушки, наводнения, суша, студове и други подобни. Във въздуха, мана, пеперуди, птици, гасеници, мушички и други подобни. По земята гасеници, охлюви и други подобни. Под земята кръртове, кучета, мишки, черви и други подобни. За да не би трудът ни да не бъде напразен. Милост Господи, амин. Добре, брате, само че за да стане това, Господ казва, ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог, ще заповядам на поглъщателя да изчезне, а ония, които те притесняват, ще дойдат да ти се умилкат. Ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог, ако не слушаш, меч ще те поведе. Тоя меч може да бъде градушка. Тоя меч може да бъде земетресение. Но по всичко личи, че нещата не върват на добре. Всеки ден тук градушки, там градушки, тук наводнение, там се спукали бентове, язовири, 1000 и колко язовири има в България и като започне това наводнение, като се изпокъсат, можете да представите какво, какво давене ще стане из България. Защо е така? Защото направиха язовирите без да питат Господ и казаха, ние ще направим така, че и да не вали, ще има да поливаме и пак ще победим природата. Айде победете, а сега и кажете на градушките да спрат.
1500 ракети. Не е 1000, не знам колко, 50 000 ракети се изстрелят. Нищо. Нищо, където иска удари, за нула време става. Нали, аз ви казвам, вчера на село забивам коловете на доматите, да ги връзвам, колове, и по едно време такива едрика, так, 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 и аз трябва да бягам. И изведнъж, като се задам, една вирушка, аршъм му викат, като гъда така. Така наведе дърветата до земята и обратно. Е така, насам, натам. И като удари лок по земята. Айде спри го. Спри го, ако можеш. Защо? Защо става долу камар? Защото видяхте ония, които дойдохте. Баба Нада, един човек от селото е в църквата. Един. А аз знам какво беше на време. До вратата е пълно с народ. И всичко на колене, и всичко се моли. И всичко вика, милост Господ. Сега идват заради топаните, и за дзурните там, и за хебавчетата и бирата. Затова, затова отиват. Не искат, еми. Господ иска да ги види в църквата, не там. После да играят колко си искат. Да танцуват, да правят колко си искат. Моля за молитва за Борислав, за освобождаване от алкохолизъм и депресия. Познавах едно момиче, ученичка в Люлин. Не в Люлин, а там, къде беше то. То този... Света Тройца, Тройца комплект. Ученичка 9-ти клас и си пиваше порядъчно, павкаше си цигари и говорихме, хубаво момиче, остави цигарите. Искаш ли да се молим? За... Не, няма нужда да се молите. Майка и учителка, баща и учител. Резултата, знаете ли какъв? Това момиче се разболя много скоро и почина. Отиде си, умря. Сега майка е болна от рак. Ако ще Господ, ще отидеме да се молим за нея. Но тая майка, тя си знае как го е преживял. Не си играйте с огъня, младежи. Не си играйте. Излизайте напред, сядайте тук да се молим и да оставите цигарите и алкохола. Разберете, тровите се, убивате се, убивате се. Аз съм видял много мои. Имахме един съученик. Виках му кръчмата. 10-ти клас, той се напиваше. И бехме го кръстили кръчма. Завърши 11-ти клас, тана не е спочна да следва и чухме. Кръчмата почина. Нема го, отиди си. Мислите, че това е играчка. Особено такива млади. На 12-13 години. Почват да напиват. Отиде си. Мой първи братовчет, Светан, много порядъчен, добър, честен човек. След всека свършване на работа, работеше дърводелец, пращат един чирак да донесе една бутилка, един килограм гроздова и докато бригадата не я изпие, и си тръгват от работа. Абе, Цветане, спри бе. Абе, батенка, батенка му вика. Той е по-голям от мен. И да умирам, ще пуша. И да умирам, ще пия. Получа инсулт, спре да пие, спре да пуша. Е, значи може. Може, ама защо тогава? И го питам, нали не можеше? Абе, вика, не ме е страх от смъртта, но ме е страх, вика, че сина ми може да умра пред него и той да се изплаши. Иван, мой съсед, лекарите му казали, Иване, много си излез със сърцето и с кървото, намали пирето, спри пирето. И той ми каза, пътуваме заедно във влака. И той ми каза, Петре,
Отидах си на село, купих си една бутилка винце, вземах си кебапчета и чуфтенца, пивам си, хапвам си, хапнах си, напих се и докторите имат много здраве. След два дена научих, жена му Мария се казваше, Петре, Иван е закъсал. Инсулт, парализирал се. Отивам, той се обърнал към стената и реве. Но не мога да те... докторите беха прави, докторите беха прави. Докторите беха. Неколко години лежа моя съсед Иван. Защо? Защото можеше да фърли алкохол. Аз не казвам сега на една сватба, или защото за това някои пък се фанатизират. Ето тук, на тая, тук беше, на времето беше къща. Тук беше къща. Тук беше църква. И имаше Господна вечера. И стават и казват, посочиха един брат и казват, не трябва да му давате Господна вечера, защото го видяхме на една сватба да пие бира. И брат Деян казва, братя, кой съм аз да забраня на хората да не участват в Господна трапеза? Айде да се молим и да видим Господ какво ще каже. И ние се молим. Има ли някои видение, откровение? Двама души дигат ръце. Единият да излезе вънка. Единият излезе вънка, за да не чуват един от друг, да, защото Господ казва. Моите пророци копират един от друг, взимат и си създават собствени видени откровения и ще ги изтребва за тия лъжи. Чува това нещо, чува това не и си прави негово видение. И той каза, кажи сега, брате, какво имаш? Чу глас, който каза, който е страдал за този човек, да стане и да му забрани, да влезе другия. Кажи какво имаш? Чух Святия Дух да казва, който от вас е страдал, да стане и да му забрани. И той го пита, какво бе, брате, какво е станало? Абе, жени се, вика, братовчет ми, бе, отидахме на сватба и пих една бира. И какво? Какво толкова големо престъпление направи? Дай да го обесим сега. Ето той фанатизъм пречи на другите хора да кажат, о, и то аз да бъда като тех фанатик. Съкън да не изпи една бира. И така, заповядай, брате. Има ли някой да е страдал за него? Мълчали. Е, щом нема, заповядай. Сега, да не почнете от утре, да пиете бира всички. Да минете на бира. Защото чух, дали е верно, не знам, че бирата много увреждала мозък. Увреждала мозъчните клетки. Колко е верно, не знам. Е, една бира няма да те вреди, ама ако пиеш всеки ден по 5 бири. Да се молим Бог да помилва Красимира, да откаже алкохола, да помилва семейството и детето и Бог да ги благослови. Амин. Да се помолим за Мариан с спуха на апандисит. Бог да го изцели, да се смири за живота му. Амин. Да се молим и за този човек, Господ може да го спаси и цари. Аз съм слушал от директора на болницата в Балчик, от спукания апандисити. Един е оздравя, другия си отиде. Ама той, дето оздравя, жена му е била на колене пред кабинета му, докато той оперира. Така че и ние трябва да се молим и за този човек, Господ да се докосне до него. Мариан, Мариан, ние се молим и това. Брати и сестри, да се молим и Бог да привлече към себе си Александър, болен и от рак, да приеме мирния договор и от сърце да се покая. Много е важно да се молим, защото аз ви казах оня път, али брат Иво, отишъл при една жена, която е тежко болна, занесели един мирен договор, тя е отказана. Не можем и нищо да направим. Бог дава шанс, втори шанс на болните от рак.
Сключи мирния договор и Господ ще ти даде живот. Аз съм свидетел на тия хора, които искрено сключиха мирния договор, покаяха се, Бог ги изцели от рак. Бог ги изцели от рак. Сега една млада жена, казах ви, 5 пъти са и правили скенер, за да видят, да и се чудат лекарите, къде е изчезнал рак. Къде е отишъл, нема. Ама тя каза, това и това правих, покая се жената, изповяда се и резултата е на лице. Това е пътя, нема друг начин. Аз знам, подиграват се, ха, мирен договор. Какъв договор, какъв договор? Подигравайте се, това си е ваша работа. Но аз ви казвам, оня, който го приеме от сърце, болен от рак, оздравява. Болен от диабет, оздравява. Другия, който се подиграва, заминава се. Заминава си, за него се молят хиляди хора, две жени, пастирки жени, присмяха се на мирния договор, разболяха се от рак. Всички 50-ти църкви се молиха за тех в Швеция, в Америка и си отидат. И ще си отидат, защото Бог искаше от тех да каже, съгреших, съгреших. За сестра Розалия и дома ти, правилно зарастване на чупеното, и целение от шипове, и целение от повредени прещани, освобождаване на Кристина и победа в целия дом. Амин! Моля ви, брати и сестри, да се помолим и за съвършено изцеление на дух, душа и тяло. То ми. Бог да изцели стомаха ми и ушите ми. Бог да ме освободи от лоши сънища. Амин. Благодаря, сестра Здравка. Лоши сънища, вечерно време се молете. Господи, опази ме от кошмарите на дяволите. Не желая тия сънища. Опази ме! И той ти дава мир и спокойствие. Молете се за всеко нещо и му вярвайте, че ще го направи. И като легнете, не дейте да мислите, че ще оправите света. Нали? Аз ще направя това, аз еди, нищо няма да направиш. Нищо! Освободи се. Също така, не дейте да гледате филми на ужасите. Ами тия филми на ужасите дявола ги използва и прожектира сънища през нощта, да треперете и да се страхувате. Абе, едно време имаше такива филми. Верно, че беха сапунени и викаха, ама приятни филми. Отивам на село да си купа хляб. Над всекъде затворен. Питаме, какво става? Защо са затворени? Ревизия ли има? И питам целите ви. Абе, Петре, момента се прожектира изаура, изаура. Като свърши филма, всички магазини отварят. До тогава гледат изаура. Ама изаура не беше гърмотевици, стрелби и други простоти. А сега, един бандит отрепал 50 полицаи. Кога стане това? Лъжи, глупост. И децата, ей, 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 ама, ай ние, като тех. Искам да благодаря на моя Бог, спасител и изцелител, внук ми, Димитър. Четвъртък трябваше да влезне в болница за операция, но милостивият Бог я отложи. Аз вярвам, че Бог го е изцелил. Слава на името му. Амин. Господи, благодаря ти, ваша сестра. Да се молим Димитър да бъде опазен и защитен. Моля църквата да се помоли за мен, за изцеление и за възстановяване след вадене на зъб. Имам болки, от 2 дни вдигам температура. Бог да се смили и да ми прости всички грехове, сестра, в Господа.
Ами не е лошо пак да отидете на заболекар, който е писал, да се види, да се провери, може да стане някакъв абсцес. Не дайте да... Или пак вземете нещо там. Какво трябва да си вземе? Какъв за обезболяване или обезпаратизяване? Молитвени нужди за Василка. Бог да й подари спасително покаяние и целение от тумор на бъбрик. Петранка, Петя от Стара Загора, изцеление на смачкани пречни, болки в краката и в колената. След си оправиха ли си колената? Не, имам болки. Нямаш? Да, имам. До пръстите. И ходилата от... На ходилата, на петите. Не, петите, не ходилата. На ходилата. И... Малко на кръста. Да се помолим за Теодор и Михаел за освобождаване от нощно изпускане. Амин. За Теодор и Михаил да се покаят родителите. Аз съм свидетел на много такива хора, които имаха такива деца. Майките им изповедаха греховете им. Сега някои от тях са жени на пастир, на пастири. Оправиха се, оздравяха, но родителите изповедаха греховете. Тук брат Христо ми е пратил символ на вярата. Благодаря. Ако имате други нужди, казвайте. Ако има някой да прослави Бога, е добре. Кажи си търце. Благодаря на Бога. Имах проблем вкъщи и Господ го разреши. Амин. Ето, това е. Имах проблем, Господ го разреши. Болен век, Бог ми цели. С две-три думи. Прославете Бога. Сега искам да ви кажа това, че нали, една сестра имаше, тук ми беше писала, не знам от кой, че ме боли коляното, защото не натискам спирачката. А тая спирачка означава, като стане някоя сестра да говори и се облече, аз трябва да кажа, сестро, стига до тук. А аз чакам. И другите се притесняват, че тя започва да разказва, нали, не казвам имена, и се притеснява, защото говори общи приказки. Оня ден гледах брат Илия Миланов. Моля ми се за тия свидетелства. Болеше ме пръста, брата и сестри, слава на Бога, Бог ми цели пръста. Не ме нужда от това да го кажеш пред църквата. Но има свидетелства, които хората са и царени и те си мълчат. И не искат да станат и да кажат, абе, бех болен от рак, Бог ме изцери. И аз съм свидетел на такива хора, които Бог ги изцери от рак. Никой от тия хора не дойдоха в църква да кажа, Бог ме изцери от рак. Като ние там 10 прокажени, нали? 10 бяха изцерени. Къде са деветимата? Деветимата ги няма. Потърсили са Бога за хляба и рибата. И после... За какво е това за този свят? А после, казвай, брат. Първо ми се припомня, брат Петре, на Богров. Сега, да? На Богров четвъртък минах на червено, брат Петре. Бързах. Без да искаш? Не, без да исках, бързах. Трябваше да натисна много силно спира. Не се оправдавам. Виновен съм. Господ е му се видел тази прибързаност, защото води към други грехове. И затова и крака трудно ми минава. А, натискай спирачката. Не, левия крак е съединител. Значи, аз наблюдах в неделя брат Георги, как минава на 60 км. Та. Аз никога не минавам за там, си минавам с 180. И вчера, като пътувах, вземах пример от него и си тръгнах от село. Викам, сега ще си карам по правилно. Където е 60-60, където е 90-90. И стигнах точно за един час. А когато бързам, ама много бързам, стигна за 55 минути. Е, добре, 5 минути какво ще стане? Ама когато карам нормално,
Като че ли Господ ми помага и всички светофари са на зелено. Амин. Като си караш 50 км, ти си караш на зелено. Бързо стигнеш, оп, той ти светне червено. Но, и аз малко се ядосах там на един. Не трябва да се ядосах. Даваме път, може да си изпреди мисто. Аз помна от брат Христо ми го е казал. Един рей щеше да ме удари. Както и да е. Разминахме се. Имало един водач на моторно превозно средство на гроба, на който пишел. Този водач на моторно превозно средство винаги ползваше своето предимство. И затова загина. И чакай го, дай му ти път. Дай му път. Дай му път, нека мине като е толкова. Толкова бърза. И ще, и къде ще стигне? Така че, добре, брат Христо го изпада този грах и аз вярвам, че отутре ще му помага повече на червено да не минава. Ами, така. Там на столник го знаеш винаги от, млад, от баща ми съм го запомнил, там има 60 и си го спазвам, но на другите места не знам защо. 60 км. Там да, се минава, дето много често. И много често има катаджи и са се скрили там. Загиват хора там. Там загиват хора. Да. Да, стига приказки. Те затова са го направили така и затова там има постоянно катаджи. Спираме. По този въпрос стига. Господе, помогне. В този месец не съм представил по откровение. Значи, за покаяние на народа българите, за освобождение България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните от силните човеци, грабители, насилници, угнетители, лъси, има много мошеници, измамници, разбойници. Господа покаже милост. Амин. Защото ти казваш какво се получава. Моля се тук да не влизам в противоречие с някои други братя, вероучение. Добре. Ще въведе вероучение, ще се въведе. Кой ще повярва, ако този дух седи отгоре? Спирам. Показах по телевизията един монах по Беле, беше някакъв монах и каза вероучение през турско робство, да не би султана да ни е въвел вероучението. Какво са направили българи? Свещениците, монасите, посвещават се народа. Свещеникът е бил и учител, и свещеник. И той е учил хората. А сега могат ли свещениците във всяка църква да има вероучение? Могат! Защо не го правят? Сигурно искат да им се плащат. Ама когато е задължително, то е по-добре. Е да, ама може такива, един уважаван от мене пастир, каза, да, ама ако учителите са атеисти, те ще ги научат на атеистично вероучение. Не е верно. Ако учителите са атеисти и четат първа глава от Матея, децата ще започнат, ще изучат, ще запомнят какво пише и те ще си го прочитат. Нали аз не знам дали моите учители са били атеисти по вероучение. Но аз съм запомнил от дете притчата за добрия самарян. Притчата за бедния Лазар и богатар. От дете съм ги запомнил. Така че децата, ако ги четат тия неща, те ще ги научат, те ще ги запомнят. Необходимо е. Напоследък се чувства някакво говорене по въпроса за вероучение между управници. Говори се. Значи трябва да продължим да се молим за това вероучение. Може това наш брат Димитър да излезе, че има повече вяра от мен и от всички вас. А, кажи ли се? Аз в училището на дъщеря ми го предложих това нещо за вероучение като родители, обществен съвет от родители. И бях много изненадана, че те казаха, то не е голям съвета, но казаха майки, че са категорично против. Категорично против? Да. Защото сме били светска държава и те не искат това да се. Ние ще продължим да се молиме и за да може да се отделят тия, които са категорично против. Господ да ги забележи, тия, дето са категорично това против. Това да се каже, да се молим
Да ги види кои са. Добре, друг некој да предложи нещо. Да се моли тук. Няма. Има име. А, там. За тази сестра Елина. За? За тази сестра Елина, която... А, да. Да се молим за тази сестра, има проблеми. Елина. 70 и колко години беше? 79 мисля. И 79. А за Роси? Роси на 99. И за нея? И за нея. На 99 години. Искаш ли да се молим за тебе? Тя ви, искам, разбира се. Иска жената на 99 години. Господ ти е дал дълголетие. Праведния умира в дълбока старост. Сит на дни. Сит на дни. Кажи, сестро. Ще се помолим за Галабина и за Мара. За? За Галабина, ние знаем за нейните проблеми. Паркинсон и за Мара. Паркинсон? Да. Да. И за Мара, където гледа на Розарио там за някога. Добре. Папка, къде ходиш ти? Нещо ти ни заряза, а? Еми, сега... Да не си отиша по чужбина? Не съм ходил. Не си тука си. Еми, сега, жена ми си си скочи от втория тъща от нас, скочи и си шупи за крака. Да се моля за нея да се отправя по-бързо. Добре. Емилия, думат. Ама това не е Миля, бе, това е Бойка, бе. Извинявай. Ела по-напред, че не те чувам. И извинявай за забележка. Говориш и гледаш надолу. И нищо не те чувам. Близко, ако обичаш. Абе, гледай напред, бе. Ами, за една жена, която е с тежка анемия. Анемия? Анемия е болница в момента и прилива. А не е лептимия? Еми, не се знае. Не знаеш? За в момента такава е диагнозата, но... Тежка анемия? Е много тежка, да. Как се казва? Красимира се казва. Добре. И за мене. И за тебе, брат Сижа. За Елена, да се моля. За Елена, съпругата. Елена е болят нещо и за Кирил, за Хазар. За Кирил. Вярвай, за Кирил. Иоанна. Проблемите на сестра Йоанна, Господ ти знае да побърза на помощ. Ако може да направим и отричане, после и отричане да направим. Отричането да направим. А, искате ли да направим? Да. Добре. Ами да, а, извинай. Господ ме запази на първа катастрофа. Слава на Бога. Слава на Бога. Ами и аз трябва да кажа. Преди три дни Господ ме опази. За малко ще се удара там с един автобус. Благодаря на Бога. Господ да ни пази. Молете се, но благодаря на Бога, че се разминах, но се помолих сутринта. Господи, вържи демоните на катастрофите по шосетата и ме опази от катастрофа. Но пак не трябва да бъдем и самонадеяни. Трябва да се оглеждаме. Когато излизаме, да. Дебнени, където има опасност, където излизаме от второстепенен път и пише стоп, спрете, спрете, защото България не глобяват. Обаче аз гледах нас по телевизията, наши журналисти били в Америка, $200 за това, ама нема никой вика, да ти не спре на стопа ви. Ма какво като не бе, не виждам, че на улицата нема никой. Трябва да спреш на стопа, да се ручиш да спираш. $200. Кажи. Ами аз искам да благодаря на Господ, преди една седмица бях с моя мъж на сватба в Стара Загора. И се молих на Господ, винаги се моля. Да. Викам, Господи, отвори врата за благовестие, употребяване и така нататък. И във влака Бог му употреби. Когато отидохме на сватба, вече събрахме се в ресторанта, и всички мъже, жени, деца, всички са, примерно, мъж, жена, нали? А мене ме бяха служили на едно място, моя мъж там някъде. И се чудиме защо така. И в
един момент Бог му подреди, точно до мене седеше една наша родина, аз не знам, че ви е родина. И аз бях взела един мозък и викам, Господи, този мозък да отиде на точния човек с точните думи. Така, благодаря на Господ, Бог му подреди и ми стана ясно защо аз и моя мъж сме разделени. Защото до мене е трябвало тя да седне. Да се молим за това момиче. Ама това да не ти стане навик да бегаш от мъжа ти. Аз не бях, така бяха служили мен. Добре, добре. Разбираме, че това е нарочно. Това момиче казва се Гергана и ми каза, че ще чете Новия Завет, че много пъти била при Ванга гледачка и аз си обясних, че повече там да не ходи, да се покрави, да ви така нататък. Благодаря на Господи, целите Господ. Каквото искам, по Неговата воля взимам ми дата. Слава ми, да се молиме Господ да отвори врати за благовестие на всеки един от нас. Кажи, Цецке, кажи как си. Ами да се молиме, защото ми открих анемия. На ръба съм била на анемията. Той ми приписа лекарство там за, от коприва. Ама аз почнах да пия коприва сам. Анемия ми открих. Добре. Друг, кажи. Юли. Благодаря на Бога, че ме опази пътно транспортно произшествие на някой ден. Слава на Бога. Слава на Бога, Господ да ни пази, молете се за нашите родини. Да се изправим тогава и да започнем с това отречено. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз за всех прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им, от престъпленията им, от престъпленията им, и те моля да им простиш греховете. Ако върху мене има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието и замени го с благословение. Защото е писано за теб, че ти като увисна на кръста, че ти като увисна на кръста, взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, заклевания, заклевания и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за теб, защото е писано за теб, че Син Божий, че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди в моя живот, дойди в моя живот и унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство.
и унищожи делата на дявола в това събрание. И унищожи делата на дявола в това събрание. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо с мен. Нито те да имат нещо с мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда съединен с Божия дух. Да бъда съединен с Божия дух. И да бъда там. И да бъда там. Където е моя Господ. Където е моя Господ. И всички свети. И всички свети. И да гледам славата му. И да гледам славата му. Която му беше дадена. Която му беше дадена. Преди сътворението на света. Преди сътворението на света. Затова те приемам, Господи. Затова те приемам, Господи. Исусе Христе, Сине Божий. Исусе Христе, Сине Божий. За мой личен Господ. За мой личен Господ. Мой личен Спасител. Мой личен Спасител. Мой личен Освободител. Мой личен Освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Алилуя! Алилуя! Сега ще помолиме. Господи, благодарим ти за това събрание. Ние те молиме да ни помилваш, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ. Ние те молиме, Душе Святи, с Твоето огнено присъствие в името на Господ Исус Христос, да минеш между нас и да цариш всяка болка и всяка страдание. Молиме те, премахвай главоболия. И царявай щитовидни жлези. Амин. И царявай очи. Амин. И царявай уши. Амин. И царявай хранопроводи. Амин. И царявай панкреаси. Амин. И царявай стомашни заболявания. Амин. И царявай премахвай колити, гастрити и язви. Амин. И царявай бели дробове. Амин. И царявай черни дробове. Амин. Изцелявай жлъчки и бъбрици. Амин. Изцелявай кости и стави. Амин. Изцелявай генетали. Амин. Изцелявай кожни заболявания. Амин. Унищожавай изгавра и тумори и ракови образования. Амин. Изцелявай и изцелявай душевни заболявания. Амин. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Благодарим и Ти, Господи. Сега те молиме за тия души. Молиме те, Господи Исусе. Смили се за Теодор и за Михаил. Освободи ги от нощното изпускане. Господи, аз съм свидетел на момчета и момичета, които след една молитва беха изцарени. Господи, нека и те да бъдат между изцарени. Молиме Ти за Василка, Господи, подари спасително покани и цари от този тумор в бъбрека да се стопи и да изчезне. Молиме Ти за Петранка от Стара Загора и цари смачканите и прещани, Господи, регенерирай и подари нови прещани и цари краката и колената и... Молиме Те, Господи, за изцеление и възстановяване след изваден зъб, тази наша сестра има проблеми и болки вече два дни с
и вдига температура, молиме те, ако има некакъв процес да бъде да бъде прекратен и премахнат. Благодариме ти, Господи, за Димитър, че е минал без операция и ние ти молим съвършено да го изцериш. Молиме ти за нашата сестра Здравка, за съвършено изцерение на духа, душата и тялото й. Изцери стомаха й, изцери ушите й. Освободи я, Господи, от кошмарните сънища. Благослови я и подари й мирен и спокоен сън и здраве на духа и тялото й. Милост за сестра Розали и нейния дом. Молиме ти за правилното зарастване на чупената кост. Изцери от шиповете, изцери повредените прещери. Молиме ти за пълно освобождаване на Кристина и пълна победа в нейния дом. Молиме ти за Александър, Господи, молиме ти за този човек, болен е от рак. Молиме ти, помогни му, привлечи го към себе си, Духе Святи, заведи го в подножието на кръста. Помогни му да приеме мирния договор от сърце, да се покае, за да бъде върнат от смърт в живот, да бъде изцерен и бъде спасена душата му. Молиме ти за Борислав, Господи, освободи го от алкохолизма и от депресията. Молиме ти за пълно освобождение на Александър. Чуй молитвите на майка му, ние се присъединяваме към нея за неговото освобождаване и изцерение. Молиме ти за Мартин, който е с пукан апандисит. Господи, не допускай осложнение. Употреби лекарите да очистят домашната коремната кухина, да бъде опериран, възстановен и да живее дълго време, както аз познавам, за Христо, който е царен преди много години и той е жив и здрав и днеска от спука на апандисит. Нека и Мариан да бъде здрав дълги години. Молиме те, Господи, помилвай Красимира и помогни да откаже алкохола. Помилвай семейството и детето й. Господи, моля ти да ги благословиш и помогни да остави алкохола, Господи. Сила й дай да се погнуси от алкохола. Прости греховете ни, неправдите ни, беззаконията, пороците и престъпленията, откакто се помним до днес, и защити труда на ръцете ни от грабители, от градушки, наводнения, суша, студове, мана, пеперуди, птици, гасеници, мушици, подобни по земята гасеници, над земята кърцове, кучета и други, за да не би трудът ни да бъде напразен. Милост, Господи! Амин! Господи, ние те молим и за всички наши брата и сестри, които ни слушат по лицето на целия свят. Молим и ти за братята и сестрите в Стара Загора, Димитровград, в Балчик, в Добрич. Молим и ти за сестра Петка в Добрич и за нейния дом, и за нея самата, за нейните внученца. Господи, благослови ги, помилвай ги. Моля те съвършено и цели, Господи, за да може да си кара колата и употребия на Божията нива. Молиме те за нашите брати и сестри във Варна, в Лозенец, в Бургас, откъдето ни се обаждат. Молиме те, Господи, за нашите брата в Германия, за брат Мирослав, за Валерия и за другите наши братия по целия свят, за Никола и Роси. Господи, благослови Методи и дъщерите му в Америка, Райни и Сашка и Яни в Канада. Молиме те за Николай в Сингапур, за всички наши брати и сестри, знайни и познайни и незнайни. Молиме те за Тодор, за Петко в Южна Африка. Господи, бъди се с тях, пази ги от всяко зло. Молиме те, Господи, да ни помилваш, да благословиш нашите поплът роднини. Молиме те и за моята братовчетка Ана, привлечи я към себе си, освободи от този демон на комунизма, който я е заразил. Освободи я, Господи, от този дух на атеизъм.
Подари, Господи, покаяние, Душе Святи, и доведи я под ножито на кръста, за да познае истината и да истината да спаси душата й и да изцели тялото й. Слава да бъде на името Ти! Господи, помилвай всички наши брати и сестри, за които се молихме през тая седмица. Помилвай ги, Господи! Молиме Те за Елинка, молиме Те за Росица, молиме Те за Атанаска, молиме Те, Господи, за всички други наши брати и сестри, с които се срещахме, говорихме, молихме се, докосни ги, благослови ги. Молиме Те за брат Евгений и за брат Димчо. Господи, промени сърцата на техните работодатели, които постоянно ги тормозат, може би и лукавия ги атакува умишлено, за да ги пропаде оттам, а Ти искаш да бъдат употребени за спасението на други човеци. Сила им дай да устояват до край. Промени бащата на брат Тимчо, промени сърцето. Молиме Те за сестра Полина, за брат Димитър, сестра Пенка. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди, за роднините им, за брат Христо, за брат Георги и неговото семейство, за Петя, за Ралица, за Павел, за Теменушка. Молиме Те за Николай, Господи, освободи го от този порок, от този навик, който той иска да бъде освободен. Смили се за сестра Цецка и цари краката и ходилата й, премахни болките в ходилата й. Молиме Те за сестра Мери и за нейните синове и внуци. Милост, Господи, за сестра Галина. Моля Те за сестра Снежана. Радваме се, че нейната дъщеря Анели е добре. Благослови я, помилвай я, употребявай я, бъди с нея, тя е ревностна за Тебе. Молиме Те за брат Янко и неговия дом и цялото семейство, за брат Ясен. Молиме Те за брат Кирил. Господи, благослови целия му дом и особено Те молиме за сина му Кирил. Господи, освободи го. Ти си мощен и силен да го слушаш от този демон на хазарта. Благослови сестра Любомила, мир и радост дай в душата и благослови роднините. Молиме Те за Владимир, благословение и целение. Молиме Те за сестра Елия и целището и на тъждеза, премесни всяка болка в духа, душата и тялото й. Молиме Те за брат Пламен, за сестра Нева и цария от диабета и цари, Господи, дъщерите му, зетовете му, внуците му, внучките му, Господи, помилвай ги. Молиме Те за брат Иво, за брат Тихомир и неговия проблем. Ти го разреши по най-добрия начин, благослови сестра Цецка, Антуанет в Германия, благослови и дай му съвършено здраве. Молиме Те за сестра Виолета, употребявай я на Божията нива. Господи, благослови всички наши брати и сестри, нашите родини, сестра Галина, нейните дъщери, внуци, зетове, роднини. Моля Те, Господи, и за моите роднини, бъди милостив. Молиме Те за всички наши брати и сестри, бъди милостив на тия, които са сега по морето, които са на почивка, които са по болнични легла. Молиме Те за брат Антонио, молиме Те и за други брати и сестри, които ги няма между нас сега. Помилвай ги, брат Ясен, благослови. Слава да бъде на името Ти, благослови. Брат Янко от Лозенец, брат Янко от Младост и този наш брат Янко, който е между нас, слава да бъде на името Ти. Бъди с нас, милост за Панчо, не го знаеме къде е по Турция, бъди с него. Молиме Те за брат Христо и неговото семейство и неговите деца. Брат му благослови и привлечи към себе си. Господи, благослови сестра Ваня, благослови другите събрания тук, на това място, на брат Юрий, на брат Евгений. Бъди с тях, употребявайки за Божията слава. Молиме Те, Господи, бъди
с нас, денем и нощем, пази ни от Сатана, пази ни от Духа на Антихриста. Слава да бъде на името Ти! Молиме Ти сега да чуеш нашата молитва, искаме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълги на наши, както и ние прощаваме на наши злодейци. И не има вечки за изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небе и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето кръстене и заради нашето спасение залезе от небесата и се въплати в Дух Света и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има края. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има някой видение, откровение, нещо допълнение, да каже, имате дума. Сестра Здравка. Да. Дали знаеш кой е мотовилка? Ето път, дето прежа се мотае. Мотовилка на времето бабите съм гледала. Прежда му на мота. Това е една дъщица и от нечек. Не това да се въртя, има една такава, ето горе една дъщица като кръс, а отдолу е четалче. Четалче отдолу. Дещам се, да. Е, как повика е това? Мотовилка го знам. А? Мотовилка го знам. Е, друго ли? Може да е друго, ама си прилича на мотовилка. А вива прежда. Нали така, а вива прежда. Да, прежда, имаше на мота на прежда, така светла. Еми, не знам какво означава това, нещо се върти. Около едно и също нещо. Ами, върху тази мотовилка имаше на мота на прежда. Има на мота на това. Да. Има още... То там идва, има, идва и мотовилката на двигателя, там идва. На моторите. Така, Александър, не знам кой беше, в началото Александър спомена, някакъв парцалив чадър. Чадър така, но това му раз... изгнило. Александър има някаква защита, ама тая защита е фалшива.
парталият съда време да го опазва. Той се надява на човека, а човека, знаете какво е писано за човека. Проклет, който се надява на човека и прави човешка мишча своя опора. Попадна ти тази бележка, дето бях писал за поглъщателя. Като почна да четеш, виждам, брат Петре, един такъв ръчен часовник, само тия модерните часовници, тия по-големите, младите да ги носят. Има време за градушки, има време за слънце, има време, сега понеже ни е горещо, зимата вика, пишеха по времето, като бех ученик, и аз съм писал, заледени стъклата на трамвая, и аз съм писал, къде си мило лято, а сега викаме, къде си мила зима. Сестра Снежка, май... Кой? Да? Сестра Снежка, Яна. А, Цецко, ти да ли? Снежка, може би е вън. Абе, един пак четвър такъв шарен четвър, за нея и дъщеря. Един шарен четвър ти от плажи, как го държи тя? Един шарен четвър. Как ти я заплашиш? Нали, знаете, той е под четвъра на еди кой си. Не разчитайте на човешки четвъри. Бъдете под Божия чадър. И когато почна да споменаваш тия, като сега до мене, за близките, така дойде благодат. Молитва ти. Еми, слава Богу, вярвайте, че когато се молиме, Господ чува молитвите. Амин. И не дайте да мислите, че Той нема. Сега аз имам хора, които казват, моята майка не може да се промени. Аз я помня от дете, тя си също. Айде да почваме. Почнахме да се молиме. След един месец ми среща вика. Абе, знаеш какво стана с майкинко? Абе, промени се, бе. Абе, съвсем друг човек съм. Баща ми не може да се промени. Може бе, човече, и баща ти и Господ може да го промени. Айде, Димчо ми е дал право да говоря за него и за баща. Баща ми не може да се промени. Не може ли, както си е пътувал некъде из Европа и изведнъж се обръща и до него на седалката стои някакъв черен. Кой те качи тука, бе? Той мълчи. Абе, кой те качи, бе? И казал да дойде брат Петър в гаража. Тия в гаража, тигна ръцете нагоре и Господи, моля ти се да ме опазиш. Не може ли да се промени? Кой ви каза, че не може? Само вярвайте. Господ има хиляди начини да го накара да се промени. Добре, някой друг нещо да пита, нещо да каже. Кажи, брат, това. Ела, ела напред, ела тук. Нека да не бъде това нещо ни критикуват. Сега Петър Велев знае всичко, той може всичко да разреши всички проблеми. Не може Петър Велев. Не може малкото пръсте е Петър Велев. А сам какво мога да направи нищо? И другите, нали, едната и другата, а двете, лицето, така трябва всички да бъде беса. Кажи, брат. Обаче всички на Господа уповаваме, защото Той ни води по верните пътища. Във връзка с децата, последните дни разговарям с хора, които работят с деца и по повод домашни деца, които са пред блока, градинката на детската площадка, общуват помежду си с крясъци. И казват, последните години все повече деца са специални образователни потребности. СОП го наричат кратко. Това са деца много натоварени в много отношения. По 4-5 са вече в клас. По 4-5 в клас има натоварени деца. И тия деца влияят на целия клас. Да. И родителите им не се занимават с тях. Нещата са много влезли в тежка фаза. Много жалко за България. Да се молиме за децата на България.
А това е резултат на... на... Айде да не кажа голема дума. На невежеството на професорите, които разпространяват Хари Потър. Филми Хари Потър и ги водат учителите на Хари Потър филмите. И ги препоръчат тия филми. Не само Хари Потър. И подобни такива окултни филми. И тия деца се натоварват. И тия деца правят... Това са действителни магии. Това не е шега. И някои деца ги правят. И стават... Бесовете ги натоварят и ето какъв е резултатът. По 3-4 деца в един клас натоварят. И ще почват и да бъдат и обладани. Затова внимавайте, предупреждавайте. Големи, малки дечица, Господ да ги опази. Еми, като не искат вероучение, ето, като не искат вероучение, идва сатанизъм. Кажи, брат, на децата. Не, не, има едно, брат, че тук му е неудобно. Има един въпрос, обаче, който не е по темата. Добре. Той е поизвестен, аз го казвам вместо него. Да. Той е поизвестен стих, Господ Исус Христос говори: махнете се от мене, не ви познавам, вие, които вършите беззаконие. И аз му казах, трябва да се прочете и горния стих, и долния, да се види за кои говори Господ. Ще говори за вярващи човеци, и то обдарени вярващи човеци, които са създали, даже да възкресяват, да гонят, обаче после какво е съдано, ти ще кажеш. Еми ние виждаме какво става с такива хора, приемат лъждиво учение, почват, покоряват се, продават се за долари, вкарват други учения, вкарват света в църквите, тия хора ще отговарят. Те нямат, те какво си въобразяват. Тая църква не е техна. Тя е на Господ църква. И като вкарат едно лъжливо учение църквата, дарби ли, какви дарби, къде отиват те? С едно фалшиво учение да съблазнат маса хора. А Исус казва ясно: ако съблазните един от тия малките, по-добре е да ви вържат воденичен камък на врата и да ви хвърлят в морската дълбочина. А колко много младежи и колко много млади хора се съблазняват с цел лъжливите учения, които идват и от изток, които идват и от запад, които се фабрикуват и тук в България. Тук в България фалшиви учения, отклонени от Евангелието, промъкват се нови учения. И сега, промъква се едно учение в някои църкви, те ще ме чуят, нали? И проповядват психиатрия, психология, какво била психиката на хората, че такава била психиката, че инаква била психиката, понеже някои пастири са си по професия психиатри. Какво е това? Това вяра ли? Вяра ли е това? Та психиатрия много прилича на астрологията. Ами този човек е с такъв характер, той е с такъв темперамент. Той човек е, вика, с такъв темперамент. Той е буен и ние трябва да го търпим, защото е буен. Ама Господ казва това буйния да се промени. Да се промени. Как се промени? Господ може да го промени. Той сам не може. Той сам не може. Но някой може. Той трябва да направи усилие. Самия. Ето, той е брат Илия, дето колко освободи от наркотици. И той казва, да, ама и аз направих усилия. И той казва на наркоманите, и ти трябва да направиш усилия, ама трябва да се молиш. Сам не можеш. Господ ще ти помогне. Промяна? Не може. Внимавайте с тия разни учения, най-различни учения. Забавление. Църквите се превръщат директно в естрадни театри, в сатирични театри, в оперни театри, което е нахлуване
на света в църква. Нахлува света в църквата в момента. Нахлува църквата. И ще викаме, Господи, сила дай. И сила дай, ама Той не може да ни даде. Господ е казал, жените, да се не кичат с премени, да се обличат скромно, да не се рисуват. Господ казва, мразя рисуването по телата ви. Господ го мрази. Всички жени, които се рисуват, нарушават тая заповед. Рисуват се, вежди си рисуват, устите червени, ногтите нагласени сини и зелени, не знам какви, косите виолетови. Това Господ го мрази, разберете. Това е бунт против Бога. Защо не си ми направил зелена косата? Защо ти е да си зелена? И това се внася в църквата. Влиза в църквата с зелена коса, с една каква, и тия моди влизат. И за да не ги обидиме, нали, не им се казва, за да може да си дадат десятъците и да има приноси и така нататък. И оттам на тия хора Господ ще им каже, кои сте вие? Не ви познавам. Не ви познавам. Вие, които внесахте вътре света в църква. Не ви познавам. Връщане назад към християнството. Първото християнство. И всички го връщат назад не така как трябва. Какво е било първото християнство? Когато се събират, един има видени, друг има псалом, друг има да каже Божие Слово, друг иска да се моли, пети да говори език, шести да тълкува, седми да пророкува и всичко да става за... Това е първата църква. Нема я сега, никъде е. Нито има православната църква, нито католическата, нито в Евангел, нито в Баптистка, никъде не. Има един пастир, той всичко знае. Защо? Защото другите не искат да взимат участие. Не искат да взимат участие. Ставайте, ето сега, никой не ми пречи. Ставаш и казва. Не съм съгласен, брат Петре, по този въпрос с тебе, който каза, ето, право на Тихомир, иде, че аз греших, аз казах Пасхата, а това е 50-ница. 50 дена, нали, от Пасхата до 50-ница. Не бях аз, брат Петър. Само донесах бележката. Не само това. Може да нещо и друго да сгреша. Казваш, нема страшно. Ако сме братя, ако сме приятели, какво ще се страхувате, че аз съм казал нещо, което не е верно. И може дявола да ме вържи, да ме отклони, да се замисля настрани. Имате въпроси, казвайте, ставайте. Имате мнение по тия въпроси. Айде сега тая тема сега е специално за Пилат и за... Не е толкова интересна, но при други случаи имате нещо да кажете. Ставайте, казвайте, имате нещо, някакво свидетелство. Чули сте нещо интересно. Изживяли сте някакво свидетелство. Кажете го, за да може така всички да участваме. Ако няма, да се изправим. Господи, молим Те да ни простиш за тия човеци, които са ни помолили да се молим за тях и ние сме ги забравили. Молим Те, Ти ги знаеш, където и да са, каквито и проблеми да идват, да имат и да идват такива проблеми и върху тях. Моля Те за защита на нашите брата и сестри в България и в чужбина. Благослови всички наши сънародници по цялото земно кълбо, където и да се намират, помагай и пази ги. Пази ги от сатана, пази ги от лъжебратя, пази ги от фалшиви учения. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за сестрите, Господи, които се грижат за деца. Помогни им да възпитават децата си във вярата. Много от сестрите искат децата им да бъдат велики учени, да бъдат прославени артисти, спортисти, но забравят, че най-важното е да бъдат спасени душите им. Молим Те и за бащите да дадат примери на синовете и дъщерите си. Господи, ние Те молим за децата на България,
Това е трагедия. Ето чуваме с нощи дечица, умират малки бебета от рак. Господи, смили се на този народ. И чуваме сега дечица обладани и натоварени. Господи, милост за този народ. Вразуми ги ти, управници. Ето забравихме да се помолим. Пак за вероучението те молиме. Вразуми ги управници да разберат, че това е пътят за защита на децата на България. Господи, те нямат духовна защита. Те са лесна плячка на бесовете, те са лесна плячка на фалшивите учения. И затова те молиме, Господи, вразуми ги тия наши управници, да разберат, че децата на България имат нужда от духовна защита и тази защита се намира в вероучението. Господи, вразуми ги, молиме те, задействай от най-големите до най-малките, да се надигнат хората и да разберат, че няма друг начин. Сине Давидо, смили се за дечицата на България. Молиме те, ако е волята ти, спри градушките над България, Господи. Спри тия поражения. Слава да бъде на името. Спри наводненията в България. Господи, смили се над България. Помилвай страната ни. Благодариме ти, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с роднините ни, с приятелите ни, с църквата на, на Господ Исус Христос на това място, в София, в България и в целия свят, от сега и до века. Аминь.